Да снимам, бе. А ти? Аз не мога. Ние ще да знаете, парда ли се? Big what's up, guys? Welcome to our... Дай малко пара. Не, стига. Ицо, Христо. Какво е? Я малко за чача. Работи ли сега? Сига ли го? Да. Дай сега малко. Значи... Двойно обратно е, Лоло. Здравейте хора ни, значи... Как ще е едно? Ей, така е, бе. Виждате се голям индианец, бе. Ей, това е най-губавия ми Мане го това, бе, най-го. Значи хора, ние сега сме в Бургас тук и ще ги убиваме. Да. Така. Ето го Дейвид Лейт в влака. Спотът от Planet Fitness. Ицо Би. 2,14 да бъдем точно. Думката. Едно къс влог ще ми. Сега ще го изтървеш, брат. Да. То по принцип. Ей, това там е пристанището. Да. Така хора, току-що слязахме. Тия двамата вече... Аз хапнах, да. Какво ядеш? Ами гирос от Бургас. Бургаски. Гиролен. Значи бургирос. Да. Порекс. Си трезвен ли си? Ами... Да, ама ще видим. Така пече, тук ми вече е педерас. Виж, аз напълнях да взема за полумаратона вчера. Да, между другото. Давай да фащаме някакъв автобус, бе! Значи, тук Косто заговори една майка с деца и си изтървахме автобуса. Ме ма помислиха за пиздил. Косто иска да яде майче кафенци. Кафе! Чакаме, ето е педерас там. Хайде, момчета, по-бързо. Да. Айде, да приемашката. Не. Аре! После някои хора ще ме набият. Добре. Заро. Махай го, защото почвам се досвам ясно, че ей. Ай, стегни са малко и влогове, като хората е. Парите няма влязат сами. Така, момчета, най-сериозно фаща камерата. Искам значи малко... Сега, понеже слушаме тук 6 шматки, които не знаят къде вървят. Ето най-голямата гледа камерата в момента. Искат 8 км да вървим пеша. Разбираш? 8 км, 1 км. Спегето май не сте научили да смяташ много, а? Вижда камера и се притеснява. Нормално? Дере? А вижте го това какъв е изсипан тук. Гледайте го. Ето срам го да погледни към камерата. Абе, той не е ли тавара от GTA, бе? Оп, това е Eclipse Tower, само малко кътнат. Айде да сме багер, айде багер. Айде, кой ще върнеш от по-нависоко, Заро? Заро! Заро! Велизаре! Почвам се досвам вече. Така, Велизаре, искам сериозно. Сериозен влог да искам. Отиваме на фитнес едно. И ако е затворил и той юмрук, ще хвърчи в камери, в огледала, в протеини, в креатини. Всичко ще стане в бяло, ръката ми ще стане в кръв, направо всичко ще се щупи, разбираш. Само да е затворен. Не ще е досам, ей. Аха, добре. Я кажи къде сме, що сме, какво сме. Да видиш колко съм агресивен. Бягай! Айде! Заро се натиграва на оригни. Да ги наконтря и тя да е вляза в положение, чай. Ве. Ама чачи, как не можеш да пускаш, а? Виж с мен. Не стана. Имаш ли? С телефона да видя на колко. Така хора, много яко яждане стана на Хепи.
Happy day. Да, супер беше. Така. Чай се изпикае на камерата. Заро? Изпикае на камерата. Кажи, Заро, как беше яденето? Между другото много зле. Но поне креатин се сех, нали? Да, я го кажа. В печо е. Оп, чакай, вадим. Началото на началото. Даже има тук нещо да разбъркаме. Да. Надясно са. Натам. Вей! Касяк. Касяк. Не, това да вижда дабъл и... Ако сериозно вече ще се ядоса. На тази вода на коя? Че има малко на лостови. Дай, пусти камера. Не мога. Добре, обърнем го на така. Така. Аре, време. На лостови да бием малко просто. Къде са лостове? Не, нека се набиранки. Първо ще отскочим до моста и това ще е цялото този ден, като извършим тия... Как да го нарека? Ами, престъпления. Да, отиваме към гарата и фащаме влака за Ямбол. Гледай подкаста! Мит, Заро, я заспи набързо. Къде бе, Алек? Влизам просто долу. На къде? Хора, Велизар реши да избяга от нас. Трябваше да го гоня с чеже са метни вътре в морето. Зар вече не е от част от нас, той... Имаше едно племе, което го премени за винаги. Да. Само дивоти прави. Щех да скоча и да прекратя живота си, но те ме спасиха. Заро заспа. Чакай, ще се бъля. Хора, заваляни и отиваме с Велизар към скалните образования да видим малко море. Заро малко се стресна от цунамито, но няма страшно, няма да има цунами, аз съм забранил. Ще думти крушата с крак. Ай. Не беше лошо го. Не, само. беше, ама- Чакай, дай пак. Чакай, има първа. 4, Снимай пак. 07. Замърти се малко. 407. По-хубаво дай, ако скаш малко. Ще паднеш, да. Нека видим. 700 и 13. Нов е Петър, бе. Калистеникс в дъжда на плажа. Бе, това не е снайпер работи. X-Gym. 3 секунди. Ай сега направи 2 кофички. Да, бавно пускане. Едно. Дигай. Ай, ще направя като на Андрей Смаев. Да, за забавяне ли са, имаш ли? Ще може да се изпаразя на камерата. Разбира се. Добре, давай. Вау. Дай да се изпаразя. Чухте ли това нещо? Виж, Велизар се изпълня. Заро, аз съм притеглям, бе, Заро. А?